Така, следващите стандарти са за командите домен в позиция, смяна на посоката на 180 градуса и стоп интервали. Майк, ред! Тъй като май знае от двете страни, сперо ще направим ред, това е отдясно. Така, стой. Майк, домен. Домен означава отляво. Ходим, така. Стой. Така. Сега ред е домен в позиция. Първо, кучето е срещу нас. Майк, ред. Браво, майки. Стой. Кучето е зад нас. Майк, ред. Стой. Браво. Кучето е от дясната ни страна. Майк, ред. Браво. Стой. И от далечната страна. Майк, ред. Браво, майки. Така, също ще го направим с домен, т.е. да дойде отляво. Сега кучето отпред. Майк, домен. Браво. Стой. Дойде отзад. Майк, домен. Браво, майки. Стой. Така. От близката му страна. Майк, домен. Браво, майки. Стой. И от далечната страна домен. Майк, домен. Браво, майки, седни. Стой. Така. И започваме домен и ред 180 градуса. Смяна на посоки 180. Майк, ред. Така. Ходим. Смяна на посоката 180 градуса. Браво, майки. Така. Хоп. Стой. Така ще го преместим от другата страна. Майк, домен. Правим същото упражнение. Така, домен, точно така. Това е 180 градуса. Ето това е упражнението. Стой. Следващото упражнение казваме стоп интервали. Майк, ред. Да. Тук, както виждате, не казвам стоп. Щом съм му казал ред, това означава, че той трябва да се съобразява с мен. Аз спирам, той спира. Аз тръгвам, той спира. Това е крайната фаза на упражнението. Се прави на няколко фази, като казваме стоп на всяко спиране, но тъй като вече ние сме завършили всичките етапи, той трябва да се съобразява само с моето ходене. Стой! Сега от другата страна. Майк, домен. Ще направим домен. Домен. Така. Така. Без да казваме нищо. Да. И това е. Това е стандарта, който ще гоним. Стой! До скоро!